Успяваме ли да открием в ранна детска възраст таланта на своето дете? Как да разберем, че то наистина има способност да рисува, да пее или пък да танцува, когато е още съвсем малко? Как да усетим, например, че зад обикновената къщичка с триъгълен покрив, която всяко 3-4 годишно дете рисува върху белия лист, наистина се крие шедьовър? Успяваме ли като родители да поощрим детето си или твърде често сме в заблуда на своите собствени амбиции? На всички тези въпроси ще се опитаме да дадем отговори заедно с моите гости днес. Здравейте в 9! Започва Добро утро с БНТ 2 от студиото в София. Аз съм Тони Рапонска. През следващите 60 минути ще си говорим за талантите на нашите деца, за възможността им да се изявяват на сцена и за това как мечтите могат да се превърнат в реалност. Трудни или лесни са първите уроци по класическа китара, как да се научим да извлечем красиви звуци от този древен инструмент и какъв е правилният подход при избор на собствен инструмент. Част от китарния оркестър при Music Art Center ще ни покажат какво точно са научили за около 2 години. Ще стане ясно подчиняват ли им се вече струните. После студиото ни се превръща в запазена територия за децата от арт школа Нови звезди, за които 2016 година завърши с много награди и медали от международни състезания. Така че, останете с нас, студиото ни може би ще бъде шумно, но ще е цветно и ще си говорим за сериозни теми, забавлявайки се. Сега казвам добро утро на моите следващи гости, Петя Данданова и Георгина Георгиева, които вече няколко години обикалят в страната в търсене на талантливи деца, откриват ги, стараят се да развият техните умения, работят за изграждане на самочувствието им, дават им шанс за изява на сцена и възможности да се състезават и да покажат своите умения не само в България, но и на международно ниво. И разбира се, успехите не закъсняват. Тук са и главните виновници Петя и Гери да са в нашото студио. Това са децата от школа Нови звезди, за които 2016 година завърши с много успехи, много медали, много награди и разбира се много емоции. Добро утро, здравейте! Здравейте! Здравейте, здравейте деца! Здравейте! По-силно, здравейте! Здравейте! Ей, така се прави. Не се закусвали, добре. Изпратихте една, бих казала, изключително успешна за вас 2016 година. Много емоции, много награди, много медали, много фестивали. Какво е усещането? Ами усещането е невероятно. В началото на новата година ни се ще да ви поздравим и вас с новата година и да започнем с един подарък. Искаме лично за петата годишнина да ви подариме нашия календар и лично за вас календар. Да подарим лично за новата година. Добре, това е календар на вашата компания, на вашите деца, в всичките като едни малки принцеси, нали така? Така специално са снимани фотосесията. Фотосесия, специално календар за новата 2017 година. Благодаря ти. Тук показва много набързо. Само, че това е един календар с моя образ. Личен подарък. Много ви благодаря, за което важен е жеста и важно е вниманието, разбира се, в такива ситуации. Кажете сега, 2016-та, какво ви донесе тя? 2016-та ни донесе много позитивни емоции, както и въобще петте години, в които откакто създадохме арт компания Нови звезди. И всъщност радвам се, че започваме с такъв хубав подарък, защото 5 години вече ние работим съвместно с вашето предаване и сме благодарни и щастливи, че винаги имаме добри партньори в ваше лице. Така че по календара самия се включиха много деца от цяла България, които подкрепят нашата кампания против насилието на деца. Всъщност тази кампания се подкрепя издаването на календара. А иначе ние работим с много любов през цялата година, с много разнообразни събития. И се... Какво има, Алекс? Кажи, какво искаш да видиш? Искаш да видиш тая камера там? Добре, гледай я тая камера там. Добре. Ами той си е дете, нали? Той така, се, си е дете. Се. Нашата цел е една много стара дума, може би, Тони, ще използвам. Тя се нарича възпитание. Действително, цялостното възпитание на децата е нещо много важно и ние страшно много държиме на това. Извинявай, Геря, че ще прекъсна, обаче, тъй като много неща сте ни подготвили, пък ми се иска децата наистина да покажат всичко това, което са подготвили за нашето студио. Щастлива съм, че и добро утро с БНТ 2 през всичките тези години е също ваш партньор и ви подкрепя. Сега е време за ревю, нали така? Нека да ви видим. See you.
Сядайте, настанявайте се. Свърши. Ревюто свърши. Паула, искаш ли да седнеш пак при нас? Тя само си търси телевизор. Искаш ли при нас да седнеш? Ела тогава, поканена си. Ела при нас да седнеш. Тук добре се чувстваш. Алекс, искаш ли и ти? Не искаш, добре, ти си вече. Това са най-малките представители на Арт-школа Нови звезди. Паула, на колко години е? Няма 4, 3 Няма 4, на 3 години и 9 месеца, а вече звезда. Видя ли се на камерата? Хубава ли си? Да, да, да. Добре, всяко дете крие някакъв талант. Всъщност, на коя възраст ние като родители трябва да започнем да забелязваме талантите на децата си, да ги провокираме и всъщност да ги насочим на някъде? Разбира се, детето, за да може да се открие какъв талант има, трябва да се опита. Не може да разбере, че то свири на пиано, ако то никога не е пипало пиано, примерно. Така че всяко едно дете нормално е да е любопитно и това означава, че е здраво, че е активно дете. Така че нека да опитват най-различни неща, а вече това, което на него му идва отвътре, то ще се покаже. Ето, много от нашите деца, които се малко ще чуете, те пеят като ангели. Те, колкото и да трябва, разбира се, вокален педагог, трябва школа, която да ги научи. Това е задължително, но те си умеят и още от малки, предполагам, че са си пяли и се усеща учета. Какво ми кажи, понеже вашата работа всъщност е да откриете децата и да им осигурите възможност за изява на сцена, какво носят тези фестивали и тези форуми, български и международни, на които участват вашите деца? Какво им дават? Това е моята медала, тема, това е моята тема. Освен наградата, нали? Значи, преди всичко, те наградите ще ги забравят. Честно, дори да ги попитате. Удовлетвореност. Тези деца се променят. Родителите ще го кажат. От едно посещение на един фестивал, те се връщат други хора. Видяли са мащабността. Ето, те са се срещнали сега с над 40 държави. Участници от 40 държави. Разговарят си на свой език. Те имат удоволствието от това да ги похвали председателя на някоя огромна комисия. Нали, няма и смисъл от конкретност. Но те са щастливи. Те се връщат и вече имат самочувствието. В малкия град България, големи, че те могат да бъдат на ниво. Думата звезда, въпреки че нашата компания каква носи, се казва, не искам да използвам. Те не са звезди, но те могат да бъдат на огромно ниво. Огромно така удовлетвореност всъщност получихте и на двете ваши последни участия. Едното е в седмица на Вишта вода в Москва, един град, в който знаем, че не се стига лесно, въобще фестивалите там и всяко едно събитие на огромно ниво и където знаем, че много са прецизни при избора на талантливите си деца, много ги подготвят. Оттам се върнахте с много медали и другото ви събитие беше Рига симфонии, мисля, че се казва. Да, ето буквално пожънахте фурор, ако не ме лъже паметта, 32 или 33 медала. 32 участия. 33 медала. Това си помислих да не би само вие да сте участвали на това събитие, не, нали? Не, много по-добре. Добре, разкажи за тези успехи, Петя. Като най-скорошно нека да разкажем първо за Рига Симфони, защото той е фестивал специално за таланти. Докато другото събитие пък е за мода, този е специално за вокал, за млади певци. Имаше над 400-500 участника от 40 държави, така че не сме само ние. Освен това, от сутрин до вечер се пееше и всъщност имаше всяка, тъй като това все пак трябва много капацитет човешки за това, имаше различно жури във всяка номинация. Притесняват ли се вашите деца, между другото, качвайки се на сцената? И кога всъщност притеснението свършва и започва самочувствието, че мога да се справя и че тази сцена е за мен?
Всъщност, естествено, всеки се притеснява и ти сигурно преди предаване всеки ден се вълнуваш, защото това е нормално. Сцената винаги дава вълнение. Това е хубавата сценична треска. Разбира се, то не трябва да пречи, не трябва да се паникьосват и да пречи. Работим с тях, когато някой много се вълнува, с такива техники, с които да се успокои преди да излезе. Защото когато излязат, трябва да виждат публиката и да са щастливи. Това е когато е истински артист. Иначе очевидно има проблем. А напротив, нашите деца са щастливи и се радват. Те са спокойни. Това, което може би всеки се чуди как толкова се печелят тези медали. Именно това, първо основата е в това, че те са група, отиваме заедно, имат на някои места еднакви туалети, подготвяме ги заедно и работим екипно. И тогава всъщност впечатлението, когато излезе дете, ето това дете от България, то трябва да е много силно. Сега ще чуем едно трио, преди да го чуем обаче да кажем къде пяха тези деца всъщност. Това е триото от Велинград. Триото от Велинград с невероятна подготовка. Те имаха щастието да пеят в катедралата Свети Петър в центъра на Рига. Невероятна акустика, обстановка, на която те стряска, защото ти заставаш и слушаш. Там действително те бяха невероятно оценени, ухаресани. Може би още първия ден ги харесаха и след това те, когато пяха, получиха златните медали. Да ги чуем тогава сега. Тиха нощ, свята нощ, всичко спи. Над главица с руси коси, а на предишина, а на предишина. Вашите деца печелят награди, обаче това не винаги се случва. Нека да кажем, понякога отиваме, състезаваме се и не печелим. Какво е да отидеш на конкурс и да не спечелиш? Разочарованието до какво води всъщност? Ние не ги учим, че най-важното да се спечели. Напротив, важното е да се представим достойно. Винаги има жури, то гледа обективно на нещата. Може някой да не се представи достатъчно добре някой път. Важното е те да се представят достойно, защото това е израстването. А това какво сме спечелили, то е хубаво, но не е най-същественото в цялата работа. Добре, да кажем и за поощренията, които всъщност са част от вашата работа, защото вие работейки успявате и да поощрите децата. Визирам две пътувания в чужбина, как наричате този ваш личен проект, пътуваща фотосесия, шанс децата да стигнат до две европейски страни, да разгледат всичко това, което има в тези европейски страни, като забележителности, като музеи, като култура, като кухня и в същото време нещо да работят там, като модели. Да разкажем и за това. Този проект го планираме вече 2 години, но искахме да го добре обработим и действително стана добре, защото не е лесно. Например, в Виена, в Шомбрун, сме получили специално разрешение да направим фотосесия, която ние нарекохме Принцова и принцеса в градината на принцеса Сиси. И действително в този невероятен, все пак Виена е познат град за българите, в този невероятно място, на това невероятно място, много красива фотосесия. Другото беше в Будапешто, лятна ферия в Будапешта. Тоест, ние съчетахме до приятното това, за което ти говориш, с работата. Всички се върнаха с фотосесии, обработени снимки и мисля, че беше голям урок за децата ни, освен наградата, лятната им награда за пътуване. И действително, ние непрекъснато търсим нещо ново.
че класиката тя е измислена. Ние не искаме да бъдем да работим с децата само като модели. Искаме да са... И без това всеки човек е комплексна личност. Искаме във всичко да могат да се включват. Защото модата може да им помага, например, на пеещите деца да изглеждат добре на сцената. Това страшно много в световната шоу-бизнес се държи. Първо да изглеждаш добре на сцената и след това вече гласа да го покажат. А те могат да го направят, когато са красиви. Човек винаги може да бъде красив, стига да има добри мисли и добро в сърцето си. Лятната програма Нови звезди в Европа беше голям успех за нас, защото това бяха 45 човека, които тръгват заедно с автобус на пътешествие и става действително, първо те стават приятели, второ, разбира се, снимките, нали, за нас са важни въобще. И имахме дори фотоконкурс за нашите приятели, въобще всички, които харесват нашата компания, гласуваха и избраха една от снимките, която е най-харесвана. Така разви се като много голяма кампания, а до година го планираме вече до теб в Италия, сме решили. Верона, Венеция, Милано, където ще те поканим да дойдеш с нас. Добре, приемам от сега. Не сме поканили още, но приемам от сега. Кръстопът на музите се казва един фестивал, в който вие редовно взимате участие, вашите деца редовно взимат участие. Сега знам, че сте подготвили едно изпълнение, Мирела или Мирена. Мирена. Мирена се казва детето, което ще ни изпълни сега една песен. I call you when I need you, my car's on fire. You come to me wild and wild. Oh, you come to me, give me everything I need. Give my lifetime of promises and words of dreams. Speak a language of love so that I can know what it means. Ooh, I get it wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're something of this. I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I won't be in no better place. 'Cause I'm better.
Прекрасна. Просто много добра. Аз, между другото, много съм ви благодарна, както и на родителите, които са довели своите деца, защото да кажем от кои градове на България са. Веднага ще ти ги кажа. Значи имаме деца от Несебър. Най-малките сладури Алекс и Паула, които са дефилирали на седмица на висшата мода в Москва, са от Несебър. Трите деца, които пяха заедно, са от Велинград. Красавицата, която след малко ще чуете, е едната от Плевен. От София имаме деца и Велико Търново, разбира се, Мирена. Награди, фестивали. Не разглезват ли обаче те децата? Не им ли действат по един особен начин? Не ги ли карат да се чувстват супер специални, глезени и да си мислят, че на тях звездите всичко им е позволено? Не, на всички аз казвам, че нашето разковниче, нашето ксекове, именно в школата, където ги събираме. Значи там се... И думата една, тя се нарича труд. За да може да пее това дете, което слушахте до сега, знаете ли колко репетиции имало, колко тренировки, колко неща. Докато другите, примерно, се пързалят или ходят на разходки, това дете стои и учи. Не само това, всички останали. И разковничето е именно в труда. По всичките тия събития, на които водите децата и в които те участват, те имат шанса, освен да се изявят, да видят какво е то сцена, да усетят тръпката, вълнението, емоцията, но твърде честно да се докоснат и с изпълнители, които вече са звезди. Какво им носи това? Има ли желание, фенството, така да се каже, желанието да взема автограф, да приличам на тази звезда, да пея като този певец, да фенството танцувам? Фенството е голяма работа. Това е световен, нали, и при нас е същото нещо. Радват се, там, радват се и на по-известните, и на по-старите, където и да бъде. На нашия коледен бал беше примерно Роси Кирилова. Те отидоха, всички я прегръщаха, целуваха, въпреки че тя все пак от поколението, но пък пее детски песни. Но същото, със същия успех се радват и на по-новите, но ние се стремим това да ги учиме. От тези звезди да вземат това, което, за да могат те да станат такива звезди. И затова ние провеждаме и такива срещи. Искам да стана звезда като. До сега са ни гостували Ники Кънчев, Мими Иванова, Развигор Попов. И сега имаме да планираме още, защото те не просто не са станали за един ден звезди и популярни. Труда е минали са от най-обикновени деца, докато пораснат. И това, което им разказват на нашите деца, е интересно, интересно е на родителите и мисля, че така ги учиме на труд. Това ни е голямата задача. Да видим какво ще се получи. Борбата е безмилостна, защото срещу себе си понякога имаме много примамливи случаи, когато успяват с малки неща, но това е друга дълга тема за разговор в друго наше предаване. Добре, сега да видим следващото изпълнение. Елизабет Захариева се казва детето, което тя ще видим сега. В специален сценичен костюм. Тя е от Плевен на 10 години. Просто с мир, без имени и общим без судьбы. Какое право дело вам дать? Над кем пришли повеселиться вам? Спешит вас не с годами все труны, видая нишу трона короля. Я гамлета безумий страсти, который вот играю для себя. Все качество под маску я сниму, и этот мир из небеса со мной. Но слез моих не видно никому. Ну что ж, Арлекина видно? Неплохой. Ха-ха-ха-ха-ха! Нужно
веселым и смешным лямцем. Арлекино, Арлекино, есть она награда всех. Ах, Арлекино, Арлекино, нужно быть смешным лямцем. Арлекино, Арлекино, есть она награда смех. Хо-хо-хо. Наистина, прекрасна Елизабет Захариева, страхотна си, благодаря ти. Заповядай там на твоето местенце. Децата, те са нашата гордост и нашето бъдеще. Клишето е абсолютно вярно, това е положението. Още талантливи деца и в следващият ни репортаж. Опасно, но красиво. Браво на тези деца. Хареса ли ти това, което видя? Да, много. Много ти хареса. Ти дали можеш да се премяташ така? Не. Не, ти можеш да пееш. Добре. Сега, с едно красиво изпълнение от студиото ще завършим днес. Ето това страхотно дете Никола Иванова. Тя е на 9 години. Ще ни спее магнетичната българска народна песен «Приторила се планината». Но преди това имаме си една принцеса тук в студиото. Петя, защо? Тя е в целия си блясък при нас. Искаме да представим Елизабет Амитис Абдул-Джалил. Тя е на 5 години от София и я представяме, защото през тази година, през 2000, т.е. края на миналата, за самата 2016 година, тя спечели титли на 6 международни конкурса. Освен, че принцеса на България супер гран-при, тя спечели на 6 конкурса и разнесла славата името на България. Така че искаме да кажем, че много се гордеем с нея, защото заслужава това признание днес на началото на новата година. Добре, значи пожелаваме ти още успехи. Нека и 2017 година да тръгне да бъде така супер успешна за теб. Никол, сцената вече е твоя. Ето. Никол, ела при нас, Никол. Ела да сложим край на това предаване. Двете, сълзи на очите, толкова е вълнуваща тази песен. Плачейки.
Почти винаги, когато пее тази песен, тя се вълнува, а ние също предполагам в студиото тук. Да, направо настръхнах аз. Така е наистина. Така със сълзи на щастие, обаче чакай, аз ще се разплача. Със сълзи на щастие приключва днешното издание на Добро утро с БНТ 2. Надявам се, че сме направили началото на вашия ден интересно, полезно и емоционално. Със сигурност тези сълзи погазват емоция. Обичайте децата си, казвайте им го, показвайте им го. Това е най-важното. Всяко дете е уникално, всяко дете има някакъв талант, просто трябва да го открием на време. Разделяме се до следващия вторник, точно в 9. Желая ви един щастлив ден!